ГЕРБ и БСП. Честно да ви кажа, аз съм фен на Бойко Борисов, но Бойко Борисов по сега започва да ми хареса. Бойко Борисов започва да ми хареса. По някои негови основни така, виждания за бъдещето на България. Той като човек на прагматизма вижда някои неща и за съжаление моите приятели от БСП не ги виждат. Единствената голяма партия в България ще стане ДПС. И тя ще посочва кой да води България. Те няма да участват първо в политическа сила. Вие забелязвате, че те спреха депутатите си. Те спреха гласовете. Значи, вие поддържате това, че те са спрели умишлено в смисъл. Аз не знам кой го поддържа, аз го виждам, защото аз се виждам процес. ДПС това. Спряха гласовете си да не бъдат втори. Сега в следващия парламент те няма да искат да са първи. Но те в следващите десетилетия ДПС ще ръководи процеса в България. И това не е случайно, това е обективно. Ще ви кажа, защото ДПС, хората, които работят в ДПС, са отговорни хора, тежки хора, хора на прагматизма, на политика и т.н. Какво виждате ви сега в тези нови фашистски партии, които се появиха? Значи, едните получават 300 000 гласа, поне ще колят цигани. Извинявайте, това може да го направят три пъти, но когато влезнат в властта, в едната власт, не могат да карат на българина нищо. Освен разправи и падения. ДПС ще бъде фактора за поне 50 години напред България. И ако ние продължаваме да отхвърляме ДПС и да си заравяме главата през тези реалности, губиме вече доста неща в България. Ние трябва да приемем ДПС по нормална партия. Ние трябва да приемем, че ДПС с техния електорат и с техното влияние трябва да участва активно вече и на сериозно в решаване на проблемите в България. В противен случай губим. И според мен законът, този член, който обявява за криминализирано купуването и продаване на гласове, трябва да се премахне. Това не действа. Защото не регулира, не регулира, изключението регулира вече правило. Купуването е правило вече. И той след българи, там не може да спреш. Защото там не може да ги хванеш. Цигани може да ги хванеш, цигани може да ги хванеш, да го съдиш дори когато те съдат циганите сега поне с умерно време. Аз твърдя смятам, че всички присъдници са издадени в нарушение на закона. Закон не е точно спазен, когато са осъдени. Само да има някакви плашила. Но сред българи това не може да се получи. Българин е по-умен и го прави месеци преди това и по-организира. Така че според мен този закон трябва да бъде премахнат. И купуването вече след българите. Почва от панелните блокове, корпоративния вод сред служителите и работници и така. Да обявяват депутатите на търг тогава.